Разбираш ли? Има фридом вече. И по този начин вече нито една държава няма неприятел. И какво става? Става парадайс, рай. Няма войни. Защо? Защото нито една държава няма неприятел. Защото е планетарен систем. Нали? Това е. Това е цялата работа. Това е трудна работа. И по този начин е добре. Това е проблема. За всички хора, за човечеството, за хуманността и за богатите и за бедните. Обаче, нали трябва да имаме фридом? Какви са тези визии? Трябва да се вземат парите на богатите, ясно. Тъпотия голяма, разбираш ли. Хуманна тъпотия, разбираш. Прав си, хуманна. Така е, фюрер. Браво, фюрер. Пише трилогия. Трилогия на истината. Може би ще ми отнеми още 1-2 години. горе-долу 6 месеца до 1 година. Разбираш? На английски преведени са големи, много части. Текстове. Имам конекшън с едни от най-големите личности в целия свят. Чрез Фейсбука пускам поезия, нали, или изказвания, работи, това. Или чета и техните произведения и натискам и изпращам покана за приятелство. И те приемат, понеже те виждат, нали, кой съм аз и какво става. Говориш истината. Да. Не, говориш истината, нещо за някаква справедливост ти се бориш. Скоро ще ми направя видео на моите произведения, поезията. Един мой приятел, тук поет, писател от Америка, от Калифорния. Тук човека. Че не може да чуем тук. Ние сме се обаче